На 16 март на Черноморието денят ще започне с предимно слънчево време, но постепенно през деня облачността ще се увеличи. Ще духа югозападен вятър, който през деня ще се усили. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 5 градуса, а максималната ще достигне 15. За Русе, Шумен, Добрич и Бургас минималните температури ще са от 2 градуса в Шумен до 6 в Бургас. За Добрич 4, а в Русе 5 градуса. Максималните температури ще достигнат най-високи стойности в Русе 20 градуса. За Бургас 17, в Добрич 18, а в Шумен 19 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Температурата на морската вода е от 6 до 7 градуса. В събота във Варна максималната температура ще се повиши и ще достигне 19 градуса, но ще е предимно облачно. В неделя ще е облачно с преваляване от дъжд, максималната температура ще се понижи и ще е около 15 градуса. Новата седмица ще започне с чувствително по-ниска максимална температура, едва около 7 градуса и ще е облачно.